Значи 1968 година, когато станаха събитията в Чехия, аз бях на около 15 години, живеехме в къща. Тогава бяхме на улица Дунав номер 2. Така, значи тогава започна масова, то не е, как се казва, масова мобилизация. Значи, баща ми го взимаха тогава запас, негови първи братовчет го взимаха, той беше танкист и беше откомандирован в Чехия. Тогава беше по тия събития. След като се върнал там, значи той разказваше и невероятни неща, понеже те са били в самия град, не са били извън града. И те са минавали са по едни тесни улички, където хората от балконите са хвърли кой каквото е намерил, и съдови, всичко възможно. Саксии, да, значи това, с което просто да изразя своето недоволство от нашето нашествие там, защото аз сега така го отчитам, че ние просто не сме били ни нашественици там, въпреки че ние сме, доколкото разбирам, значи нашите управници са поели ангажимента ние да отидем там. Не, че са ни викали, нали, от Съюза, Чехия въобще. Така. И каза, че там е било, значи, невероятен ужас. Коли са мачкани, хората не са смели да излезат на улицата. Просто си било направо военно време. Не е било, нали, така, както ние си мислим. И за твоя близък е било тежко преживяване, което е... Да, това не беше кой знае колко чувствителен, но разказваше така, с не много голямо удоволствие, това, което беше видял. Ние вкъщи бяхме изтръпнали. Аз тогава бях младеж, 15 години, не бях семейен. Семейството ми беше и майка ми и баща ми бяха работници. Баща ми нямаше възможност да се издигне, поради причини, че преди 9 там в семейството имало бранници и не му даваха да върви нагоре. За това ще стане дума по-нататък. Да. Спомените ти от падането на стената и промените в Източна Европа, включително в България, от 1989 година? Значи през 1998 година, нали, това 10 ноември, когато се случва, значи аз и цялото ми семейство бяхме много изненадени. Ние живеехме с мисълта, че червената власт, не мога да кажа комунизъм, защото комунизъм не е имало, социализъм въобще да не говорим, червената власт падна, а ние живеехме с мисълта, че тая червена власт ще кара цял живот. Вечно. И изведнъж, след като Живков, нали, се изказа по телевизията и след това след него се изказа Андрей Луканов, като видях просто самата физиономия на Живков, която направи след изказването на Андрей Луканов, че, нали, другари Тодор Живков подава оставка от поста си на генерален секретар. Аз също просто бях втрещен, като го видях него и просто не можах да повярвам на очите си, че действително червената мафия пада. Което беше една заблуда. Падна една и започна друга. Но както ще да е. Така. По какъв начин се запозна с промяната в законодателството, в обществения живот, с тази смяна на диктатурата, ли да го кажем, революция? Как го определяш ти? Запознах се единствено само по телевизията, иначе вестниците и радиото, просто те много не излъчваха такива неща, повече по телевизията и от приятели. Най-вече и другото, че аз имах възможността да лавирам между всички партии в Плевен и слушах от всеки един кой какво изказваше, кой какво коментираше и оттам разбрах, че вече връщане назад няма. И това е просто като информация. Какво беше другия въпрос?
По какъв начин се запозна с промяната и може би твоето определение за тази смяна? Революция ли беше, преврат или нещо друго? Значи, според мен, след като изгледах всички предавания, нали, така горе-долу процес на половин година, след като изслушах много от приятелите си от различните партии, аз останах с убеждението, че това не беше абсолютно никаква революция. Това си беше чист преврат. Вътрешен преврат в партията и за да се запази властта между тях, да си останат пак те на власт, но вече по друга форма, уж като демократична, която беше пълен фарс. Те си назначиха дори и свой президент, така наречения Жельо Желев, който няма нищо общо с демокрацията. Подлъгаха народа, казаха, че всичко ще бъде демократично, че от тук нататък всеки един ще може да говори каквото си иска, ще може да си прави фирма, ще може да работи каквото си иска, както си иска, но това беше още един фарс. Защото ние не можехме да говорим нищо свободно, тъй като ако се кажеше нещо против червената мафия, червената олигархия, не знам как да го кажа вече по-точно, всеки си намираш своето място по някакъв начин. И все пак много скоро след тази промяна отпадна член 1, имаше митинги, демонстрации, стачки. Да. Не изчезна ли постепенно страха? Защото това е следващия въпрос. Значи страха той не изчезна напълно. Страха си продължи някъде до 94-5 година, когато вече започнаха да се сриват всички предприятия. Тогава ние видяхме, че вече връщане действително назад няма, че от тук нататък държавата ще върви по съвсем друг начин, по съвсем друга програма. И отново започнахме с едни мечти, че след като тия неща ще се регламентират, законът вече ще се промени и всичко ще тръгне по демократичен път, ние смятахме, че България ще тръгне. Но за съжаление, не само, че не тръгне, тя затръгна много повече и продължава, дори и сега. И все пак, какви бяха промените във всекидневния ви живот в семейството, кръга от приятели, в работната ви среда? Значи до 1997-2008 година нямаше никакви промени. Единствените промени бяха, че... Както те завари промяната, така си така си остана. Ходих си на работа. Същото време от 80-та година бях започнал като сътрудник или фоторепортер към местния плевенски вестник. След това областния, след това столични вестници, докато стигнах в моята градация до агенция София Прес. Там бях някъде около 7 години. И така се продължах до 94-та, вече София Прес си ликвидираха, но аз си продължих да си, тогава беше сътрудник, днеска е кореспондент, не такива работи. Продължих в различни плевенски вестници, защото навсякъде ме търсиха, тъй като не знам, може би действително съм бил много добър, пък нека те да си го оценят. Значи промените започнах след 1998 година, когато предприятието, основното предприятие, в което работих, започнаха масово да го унищожават, къртиха стени, изхвърляха железа, унищожаваха станови, унищожаваха придачни машини. Апаратурата я изхвърлиха, тя беше една от най-модерните в Балканите. Имаше и машини, които бяха западно-германски, имаше машини, които бяха китайски. Но като казвам китайски, не казвам като днешните китайски стоки. Говоря за нещо сериозно, което е промишлено, производствено и така. Да. Тогава вече... Било най-доброто за времето си. Най-доброто, да, за тия години. И тогава вече разбрах, че държавата отива вече на зле, не отива на добре. Нямам кой знае какви спомени, защото 90-та година баща ми почина и аз трябваше да се занимавам с семейство, с майка ми най-вече, защото тя изпадна в едно такова безтегловно състояние. Сестра ми тогава се раздели с съпруга си, трябваше и с нея да се занимавам, с детето й, така че няма кой знае какъв въпроси са имали приоритет пред политиката.
в общо взето нямам кой знае какви промени. Много от приятелите ми просто заминаха в чужбина. Това не е малко. Заминаха в чужбина с цел, нали, за по-лек живот, за по-добра работа. Някои, които бяха добри, много добри специалисти, някои от тях бяха инженери, но те се заминаха в чужбина. Това беше И останаха там? Моля? И останаха ли там? Да. И до ден. Никой не се е върна. Аз си останах, защото просто нямах избор. Трябваше да гледам семейство, трябваше да гледам майка си, сестра си, детето, дома и т.н. Имаше един момент, в който действително, докато работих в предприятието, тогава се получаваха много добри пари. Бех стигнал вече до една сума около 480 хиляди лева. Това беше почти една инженерска заплата, но аз бях тогава най-добър в професията си. Бях най-високия разряд, бях най-добрия майстор. И така, горе-долу живеех един нормален живот просто. И смятах, че това нещо ще продължи, докато започнаха да унищожават, да рушат предприятието. Видях други предприятия как се рушаха. И това е цялата промяна. Да. Тъй като в мен остана една като болест, всяка една информация да минава през мен и най-вече през фотоапарата ми. Предимно. Страст да го наречем. Да, може и страст. Значи, тук пропуснах да кажа, че от самото начало, след 89-та година, когато започнаха първите митинги в града, аз без никой да ме е карал, да ме е пращал, аз ходих с фотоапарат, купувах си филми, проявители, химикали, абсолютно всичко и ходих на всеки митинг. Значи, от моите колеги най-много един, двама или трима да има, които да са посетили някой друг митинг. Но не всички, аз всички съм посетил. Даже имаше един, който той беше от БСП, доколко се спомням, казваше се Димитър Милчев, който е бил лекар на кораб, такъв морски кораб. Круизен. Да. Не, някакъв. Той идва вкъщи, помагаше ми там, нали, приглеждаше майка ми, даваше и там напътствия за такива работи. И на същия човек аз му давах път снимки от всички митинги в Плевен на БСП. От СДС, от БЗНС ми дойде на гости Милан Дренчев, който се изкарваше за един от най-големите Никола Петковисти, невероятно репресиран. Просто бил на кантар между живота и смъртта. И третия човек, който идва в нас, го доведе един плевенски седисар, забравих как му беше името, но как ще е, това няма значение, минало за минало, толкова години не мога да помня всичките, и това беше доктор Петър Дъртлиев. Този човек просто изпълни апартамента ми с такава емоция, такава надежда. Аз смятах след този разговор с него, че България просто ще стане нещо повече, от което е била преди 9 септември, по времето на цар Борис III. Но, за съжаление... Вместо него избраха Жиля. Или поне може да стане аз очаквах, че той ще влезе в властта, ще бъде идеен участък или поне най-малко ще бъде или министър-председател, или президент. Но, за съжаление, нищо не стана. Дадох му много снимки, му извадих и той накрая пожела да вземе и негативите. И един ден дочух тук в СДС-то, че ще има митинг в Белене, на остров Персин. Това е на втория обект, който е на около 15 км от понтона.
И тогава аз търсих приятели от тук, от там. Нямаше с кого да пътувам. Нямах кола тогава в момента. И се видях с Любомир Бенковски, който пък го пращаха от музея, тъй като той тогава беше фотограф в музея, историческия музей. И взехме решение да върнем на стоп. И докато се разправахме и намерихме една кола. И човека ни закара, това беше и Христофор Войников. Да. И той ни закара до затвора в Белене, оттам... Където бяхте единствените фотографи. Да, от Плевен бяхме само ние двамата, то няма. Да не кажа не само от Плевен. Да не други кажа са не само с от камери, да. Значи имаше, и то не фотографии, те бяха само камери. И те бяха само от София. Нямаше и други фотографии, не видях други. Това бяхме само ние двамата. Любо беше застанал отпред, ние така се разделихме, за да можем да хванем повече. Съжалявам, че нямаше трети човек, който да мине от другата страна на това да прихване от тази страна, но аз колкото можех, нали, така снимах. И там аз, понеже съм така доста дребен, и се качих горе на трибуната и бех приклекнал. Така даже се виждам и във филма, нали, за Персин. И тогава наснимах всички. Там бяха и Форис Витулката, нали, този Христофор Събев ли беше той там, Желю Желев, Милан Дренчев, доктор Петър Дертлиев. Другите просто не ги помна по имена. Но там имаше бивши артисти, имаше и певци. Не чак толкова много, но имаше, нали, такива от културно-масовата дейност. Хора. Имаше много хора, които бяха, как да го кажа, които са преживяли ужаса. Репресирани. Бивши лагерници, да, защото в момента, нали, мисля с други неща и за това. Така, имаше и други лагерници, имаше и даже хора, които направиха една, как да се каже, лека възстановка. Имаше един човек, който беше служил едно парче плат отпред и беше написал лагерист номер 1. Даже и това нещо се вижда на снимките, които аз съм ги дал там. Така, значи там показваха уреди, с които те са работили. Значи това са едни носилки, нали, от двете страни с дръжки и с каиши, които са ги припасвали през рама или през шия, за да могат да си помагат на ръцете. Значи разказите бяха страшни, неописуеми. Аз тръгвам малко от пред-назад, но нищо. Сега, значи, когато се обърнах в ляво и като погледнах площада, който беше, то беше, нали, така, една поляна, огромна поляна, която беше, значи, там игла да пуснеш, нямаше как да падне на земята. Толкова много хора. Не мога да броя, нали, така, но имаше поне не по-малко от 10 000 човека. Това беше пълно с хора, които и ние бяха дошли, защото са имали роднини, тия, които бяха по-напред. Там имаше майки, там имаше бивши съпруги, деца, внуци на репресирани, които просто си оставили кости там. И имаше хора, които бяха дошли от любопитство, други бяха дошли за самото шоу, защото видях някои си носиха дори бира. Но както ще да, имаше много хора. Просто интереса на това събитие, което бях, беше страшно голям. Ние бяхме там пред те бяха две сгради, ние бяхме пред едната сграда. Като ние мислехме, че в тия сгради там са били лагерници. Да. Но те не са били лагерници. Тези сгради са правени по-късно, 80-те години, когато е започнал възродителния процес. А пък истинските убежища, това са били едни дървени бараки, които са били малко по-надолу. Аз съм ходил там, даже то тогава в този ден никой не ни контролираше. Можеше да се ходи из целия остров. Значи нямаше следващите пъти вече имаше следващите посещения, имаше и милиционери, които ни напъснаха и ни позволяваха вече да... Аз бях стигнал почти до самата река, до самата вода.
нямаше кой знае какво да видя. Там и се върнах, но всичко беше обросло в дървета. Останки не си видял от Останки имаше и железа там, които бяха набити във водата и стърчаха едни остри такива железа. Явно това са били препятствия за затворниците да не могат да бягат нататък. И това е. Те са били там в тия бараки. Но когато пътувахме с рейса, нали, затова се връщам пак назад, когато пътувахме с рейса, ние с Любо бяхме седнали почти на последната седалка. Пред нас имаше два мъже, които са били участници и си разказваха спомени. Като минаваше рейса, нали, там по край разни такива градини, поля засети с, не знам, там с ним разбирате земеделски култури. Да. И един ни казваше, помниш ли тук, оня деца беше навел и си откъсна домата, как го вика, удариха, той лежа, ние вика, отминахме и не знам повече, не го видях, чак след 3 дена го видях. А други, че там, нали, гръмнаха един точно пред помещението, че взима на кучето филията хляб. И ти изтръпна. Как няма да изтръпна? Първо... За първи път чуваш за това, ние нищо не знаехме за лагерите. Ние нямахме информация. Да. Значи ние нямахме никаква информация какво е ставало. Дори... Че е съществувало изобщо. Да. Аз отивах от любопитство, нещо ми караше да отида да го видя. Значи това нещо, което аз го чувах тук между, нали, в СДС-то и най-вече там и в Канис и в подкрепа. Да. Защото аз снимах за параграф 33 и той беше на КТ подкрепа, на вестника. И там разказваха едни такива чудеси и аз отивах просто с едно желание така да видя, да чуя истинското. Не някой да ми го разказва, да го чуя там на място. И наистина чух страшни неща. Просто не мога да се спомня всичко. Нямах тогава в момента диктофон, нямах с какво да запиша. А тия неща с течение на времето си избледняват и се заминават. Но беше страшно. А гледката, която беше толкова много хора на едно място, просто бях потресен. И там се срещнах с един човек, който бай Петко, забравих фамилията, то не е вчера, от едно разградско село. И аз го запитах, викам, бай Петко, кажи така, като си бил тук. Дека, аз съм си прост селянин и съм си земеделец. Дойдоха, вика, там един следобед, вика, там ще се съберем на едно събрание да си направим и ти ще станеш към нас член на нашата партия, партията към Никола Петков. Да. Аз, вика, дори не съм чувал за него, не знам кой е, не съм го и виждал. Но, нали, както другите комшиите, там отидохме на събранието и подпиши се, и аз се подписах и станах член на Никола Петков. Те тогава, по това време, значи това си е било БКП и казионното БЗНС. И те са били горе-долу, нали, така обединени. След това не знам как е станало, защо така е станало, но станало нещата. И вика, една вечер към 3 часа. Дойдоха, вика, 3 с една камионетка, накараха ме да се облича, с камионетката му откараха на влака в София. И София стоя, вика, дълго време, там само пише защо съм станал към това, защо съм там и защо съм станал към Никола Петков, а не към казонното БЗНС. И такива въпроси постоянно ми задаваха и аз им отговорих съвсем нормално, човешки. И те вика, пак и на вечер така, ма дигнаха с камионетката на влака и некъде ме докараха тук. И тук вече другите лагерници, като разбраха, че съм към тях, към Никола Петков, без аз дори и още и тогава не знаех за какво става на въпрос. И ме поеха така, дадоха ми едно рамо, помагаха ми, работехме, казва там на дигата, правихме една изкуствена дига по някакъв италиански метод. Нали, когато придойде реката, дигата се маха, реката приижда, рибата влиза навътре, след това правим дига. Тази дига, водата се отдръпва и ние обираме рибата, те вече си я продават там, не знам. И така ми казах, лагерници са спали
Те са били... По техни разкази сигурно. Много от тях са били в землянки, не само в бараки. Те са били в землянки. Тия, които са били най-тежко проявени. Те са били в землянки. И те са, аз това забравих предния път да кажа, те са работили като във вид оризищи и там са гледали нещо, как се казваше това, дето плетяха кошници и столови. Тръстика или не, нещо с бъма беше. Няма значение. Ракита, да. Те са гледали, значи те са работили и там, къде са били тия храсти и са отглеждали някакво растение, което е било много ценно. Много ценно и само там е растяло. И те са работили там. Значи то се е налагало даже да се топят във водата до дъното, поемат си въздуха и се потапи във водата, за да може да стигне долу до коренчето, за да ни го скъса по-нагоре. Имало някакви там мерки, които те са трябвало да спазват. Другото, работа е била такава, че ако днеска не си изпълниш нормата, свалят те от хляба. 300 грама е бил хляба за целия ден. Това е бил хляба. За месо един път в месеца и там то си имало местно стопанство, самозадоволяване. Там са работили на тия. И това е било всичко като храна, но като преживяване, едните са били в бараките, другите са били там в землянките, където винаги е било влажно. А когато придойде реката и залее бараките, те са ги изтеглили горе в палатки. На високото място, там където беше поляната, от това трябва да се извадим много такива тъжни поуки, че ние не трябва да се разединяваме, ние трябва да се сплотим, трябва да бъдем единни. А ако искаме държавата да ни бъде добре, да тръгнем напред и ние да бъдем добре. Значи ние трябва да се обединим, кой с каквото може, всеки в своята професия. Ако ти си завършил за машинен инженер, направи фирма, която да произвежда машини. Ако ти си завършил текстилен инженер, направи текстилно предприятие. Защото ние все пак България е една земеделска страна. Ние няма как да бъдем с тежко машиностроение, да кажем като Франция, Германия и така нататък. Нашата икономика, ние можем да си оправим само по този начин. И това е, но ние не трябва да се делим. Това е моето. И като послание, и като мнение.